Търсите място, което да съчетава богато културно наследство, отлични условия за отдих и разнообразна природа. Търсите слънце за вашата почивка. В България средната годишна продължителност на слънчевото греене е цели 2500 часа, около 208 дни. Култът към слънцето е от най-дълбока древност, но е останал и до днес. На българското Черноморие празнуваме July Morning. Ако обичате да се гмуркате, около нос Калиакра и Камен бряг има стотици потънали кораби и съкровища. Това място е било дъно на море преди 50 милиона години. Влезте в кръга на побитите камъни. Енергията е космическа. Ето още едно красиво място по нашето море – устието на Ропотамо. Реката може да бъде отлично допълнение за вашата фотоваканция. Езера, известни с голямото си биоразнообразие, са резерватът Сребърна, един от природните обекти на ЮНЕСКО. Резерватът Пода, близо до град Бургас. Тук можете да видите повече от 260 вида птици. България е планинска страна и всяка планина крие своите тайни. Високи върхове, редки птици, вековни широколистни и иглолистни дървета, бозайници. По биологично разнообразие България е на второ място в Европа. Направете разходка или няколкодневен преход на кон. Прадедите на съвременните българи са били конници, така дошли по нашите земи. Живота си прекарвали препускайки неуморно на своите коне. Любовта към това животно се е запазила и в наши дни. Ще ви покажа един феномен, който е създаден от съвместната дейност на природата и човека. Това е пещерата Отробата. Ала за най-красива пещера в България определят леденика. Тя е побеляла от ледени сталактити, колони и замръзнали водопади. Авантюристите от групата могат да изпитат смелостта си, като се опитат да стигнат до най-високата й точка, наречена Седмото небе. Намираме се в северна България, а това са Белоградчишките скали. Скален комплекс с дължина над 30 км, който природата е създавала в продължение на 200 милиона години. Те бяха българското предложение за новите 7 природни чудеса на света. Родопа планина. Ето ни край един от най-слънчевите градове на България – Кърджали. А това е един от неговите природни феномени – каменната сватба. Рила е най-високата планина в България и на Балканския полуостров с нейния първенец – връх Мусала. Всяка година стотици алпинисти и любители идват тук и се опитват да стигнат до него по различни маршрути. От върха можем да видим цяла България като на длан. Рила планина омагьосва със своите ледникови езера. Най-дълбокото се нарича Окото.
Около Мальовица може да откриете прекрасни туристически маршрути, както и такива за скално катерене. Да се разходим и с друга планина – Пирин. Вижте заострените и красиви върхове. Най-високият е връх Вихрен. Подножието на Вихрен е отвесна стена, висока 400 метра. Това е седловината, наречена Кончето. Невероятно място. Все едно си стъпил на края на света. Ние ви предлагаме досег с неповторимата, чиста и разнообразна българска природа, емоции и преживявания. Вие ще вземете камерите и фотоапаратите, когато тръгвате за България, но най-силни ще останат спомените, които ще запазите в сърцето си. Заповядайте! Ние ви очакваме!